Здравейте, пичове! Това е моят първи клип. Надявам се да ви хареса. Днес ще видите от всичко по малко. Първо малко ще спускаме стълби. След това ще караме по DH. И накрая ще обикаляме едни пътища тук на село. Надявам се клипа да ви хареса. И нека да започваме. Момчета, айде да пуснем тези стълби. Надявам се всичко да се вижда. За тези, които не знаят, това е братовчет на Данчо. Това е братовчет на Котето. Това не е колелото на Котето, просто това е наше общо колело. И сега, нека да пуснем стълбите. Така. Котето да ги пусне. Добре, сега идваме тук по един път. Ще я пуснем. Данчо е тук надолу. Давай. Давай. Дали има? Дали има? 100% има. Коте, дали има? Ще ми от тук. Добре. Чета. Променени. Тук идваме да се засилим. И продължаваме. Чакай, Данчо. Добре. Така. Сега тук има един слог, който ще скочим. Така. Чакаме Котето да отпусне. Коте, е добре ли? Така, сега ще минем от горе, Коте, на базата байра. Ще се спуснем по оня офроуд байра. Ще излезем на Поповата улица. Чули? Ай. Така. Тук ще се опитам. Уип. Надявам се клипа да ви хареса. И продължаваме. Данчо! От тук или от там? Да, е от тук. Сега ще покажем. Извинявам се. Просто се изморих. Един път, но да изчакаме Котето. Идва. След това ще направя един байк чек на моето колело и на
пред очите ми. Това да кажа, драгата е на фън. Почти нищо не съм сменял. Вилката е оригинална. Лапата Кокс. Апаратите са на Shimano оригинални. Единственото нещо, което съм сменял е задната хидравлична. Може да видите. Хидравлична. Ето я. И като се прибера в Русе, ще се опитам да променя гриповете, педалите, курбелите ще сменя и ще скупя едни лошища, е така отпреде, да не ми се хлъзга ръката докато кантаря. По-скоро на хидравличната спирачка. Тези пътища тук ние редовно ги караме. Сега ще пуснем една друга пътека, която... Да. Може да минем направо в Музик. Ще да се пуснем по поповата, после да направим един байк чек на колелета и да отидем вече към тайните там горе, другите пътечки, които ще ги пуснем, да видим как са, защото от доста време не сме ги пускали и са станали, да го кажа, необитаеми и хубаво е да ги пуснем. Не да ги видим на каква далавера са там. Дали момчета, тук има трън, паднал. Аз дигам колелото. Тук няма ганчо. Все по... Ето е бър. Е там ще пуснем. Натам нагоре, както му видите, там са други пътечки. Сега пускаме това. Кой първи, аз ли? Добре. Оп! О, не, тук има стъкла. Добре. Идват. Така. Спираме. Колко идваш? Добре. Как лъзна. Така. Включваме на по-малка степен. Ако искате да видите, да правя още такива видеа, се абонирайте, поне да ми помогнете малко с канала и не забравяйте да оставите лайк и ще има още едно такова видео. Айде, давай! Ще го заобиколим. От тук ли, Данчо? Хубаво, давай. Пускаме малко от друг маршрут. Не, горе. Хубаво, айде, давай, аз съм първи. Ох, мале.
тук, Данчо. Аз ще мина от те тук. Момчета, тук е такова, разбит път. Я да видим колко е. Ако искаш, тук има такова като... Хора, тук е малко маршрута не за... Аз ще го спусна. Идвате ли? Тук не е проблем. Ще удря малко спирачки. Айде, дайте! Извинявам се, ако има вятър. Да. Надявам се да ви харесват тези видеа. Моля? Да направим байкчек. На копа да направим байкчек. Котито. Оте е по моста. По моста. Не, аз ще мина от другата страна. Да мога да скоча. Искаш, Данчо? Кам го. Айде. Да направим малко път. Други няма. Добре. Те ще минем един дроп. Не е точно дропам. Ще мина. Ей това. Това малко. Оставим. Добре. Така. Котя, ей горе! Добре. Бачек. Колелетата. И ето го колелото ми. Както казах, нищо не е сменено. Даже каплите са стокови, да. Вилката не е сменена. Гриповете най-скоро време ще ги сменя. Апаратите са с така. Спирачката, хидравличната спирачка е МТ-200. Ето мога да отива другия. Ето. МТ-200. И всичко е стоково. Сложил съм си един предпазител тук, да не дере рамката, като скачам. Сменяно. Диска е сменяно отзаде, но не е заради добри причини. Очаква се само да се сложа кълъфи за спирачките, особено на хидравличната. Ще са сини или лилави. Грипове ще сменям, педали също. И тук нищо не е сменяно. Преминаваме към другото колело на Данчо. GRX. Пак абсолютно нищо. Курбелите са сменяни. Грифовете са сменяни. Гриповете също. Лапата е сменяна. Лапата. Задната гума съм я сменял. Континентал. Предната не е. Също рамката не е. Нали? Сменяне, но не е. От едно друго колело е. Апаратите са стокови, нали, Данчо? Да, бе. Ето почти всичко
Той има също предпазител като моя. И сега преминаваме към другото колело. Най-доброто. Да. Гриповете са сменени тук. Освен гриповете, всичко друго е стоп. Да, и предния апарат е сменян. И шока е също е сменян. Оттегача е сменян. Да. Носим резервна пружина. Да, резервна пружина. Тая е мека, пък тая е една идея по-твърда. И нищо... най-важното, вилката, както може да се види, че да фокусира, е на зум. И всичко друго е почти на Shimano. И това са колелетата. Иначе колелото има Freeride Ultra Nitro, да. Freeride, нали? Freeride колело. Той пак е, нали... Обаче неговото е по-късно, защото половината неща му е сменял. Освен вилката и други неща. Нали, други подробности. За сега се мъчим да правим това колело, нали, да стане много по-добро. Но това са вече, как да го кажа, пак подробности. То да си върви по-добре от това няма. Лапата ми е на кокс. И да, и така. Също и на кокс. И ще се видим, когато решим къде да караме. И хора, тръгваме да караме. Решихме къде ще е. Решихме къде. Забравих да ви представя каската ми. Съвсем нормална. И ще минем да видим за спа. Да минем да видим един дроп. Дали ще го скачаме въобще. Да. Хайде да тръгваме. Не знам. Ама, Нашко? По-малкия скачаме? Или най-големия? То най-големия, брат, с тези дърт джъмпове. Не бе, той иде тази подропах миналата. Това е същата височина, Маринко. Да бе, ама... Ама просто на едното има ръб. Да. Ръб и лев трябва и излиза жълтата и си малко подобно. Сега. Тук сме. Да, няма. Никой. Къде бе? О, what? Хора, има куче. И не може. Оле! Не бе, добре, от тук е. Не. Ще караме малко по-даунхил. DH. Тези дърджампове тук.
Коте! Коте! То няма смисъл да караме. Трябва да се уморим. Ще минем покрай къщата и ще се впуснем от там. Искате ли? А? От тук е, тук ще е по-добре. О, да, саман. Ще свириш долу полиция. Ако искате втори клип на това как караме, не забравяйте да ме подкрепите, се абонирате и да щупите палеца нагоре. Едно място има за гараж за ремонтиране, брат. Къде беше от тук, бе? Откъде? Ама няма да мине от диеч пътя. О, да, бе! Маре да? Не знам там дали няма да има куща. Не. Защото отиваме вече нагоре към краварниците. Те са още нагоре. Няма никой за мост. Още малко нагоре. Ма той къде излиза? Той къде излиза този път? Не. DH пътя. От тук отгоре. Ми ще разберем, брат. Маринча, нали долу на сами и нататък. И той излиза от татък. Да, ама... Там е много малко, пък тук мога да се пусне направо байра. Оп, Данчо картари. От тук ли? От тук ли? А не, малко по-нагоре. Трябва да взема по-хубава главина, защото не е изключително качествена. Малко по-нагоре. А? Да. Хайде, Данчо. Хайде, коце. Друг пред нас и ни след него. Ох, май. Разстояние да има, коце. Мале, искам без. Да, отпускам на магия. Да кажа, без никакви спирачки. Мале.
Айде. Да скочим ли долния скок? Аз ще скоча вътрешния. Не бе. Окей, там има скок. Къде? Отзад колата. Ще ходим ли към ваше? Да. Аре. Може да... Ще пием вода през вас. Да, ще завъртя малко уип. Аз не ги завъртях, защото съм удобофрен. Тук... Не бе, през Поповата улица бе. А? Спокойно, коца, и аз няма карам догоре. Спирам аз. Не мога. Ох. Коце? Малко си е топличко. Главата ми сигурно мязана. Съгласен сте да учим да пием вода? Пред вас. И да... Да взем някъде преди, че направим долу скок. Кой взем? Да взем преди, че от нас ще направим долу пак скок да стегнеш. И как ще го носим? Кое? Пелечето ще го държи. Аз може да го държа. Що не взем направо преносимия скок? Защото е тежък. Не че е тежък, ма е по-неудобен за носене. Долу само трябва да мръднем оня камък от кратара. Долу и има нос. Дали долу камък? Хубаво е. До каквото разбрахте, хора, ще направим един скок днеска. Ще видим. Ето и кога беше? А представя си откакто почнахме да снимаме. Брат, има ли къпа идея? Брат, не мисля как да го. Моля? Ще да предложа, ако искаш да отидем до, ако ви се кара, да отидем до ми място, вашето. В смисъл? До слънчогледа? Слънчогледа? Умно идея ще го прати ресторант.
Той е тука, бе. Не. Маса. Да. Те като го познават него, брат. Не вече. Да. Просто няма да минаваме по... Няма да вземем в място, ще минем по черния път. Да. И с тази крата минаваме. Спокойно. Просто ще отидем до там и ще се върнем. Да знам, ти казвам. Защото нашите към 7 ще се връщат от Русе, защото ходят на някакви документи да правят. Не се е 6. Не знам. Кой предлагам? Ако искате сега, излизаме почти на детската. Отидем да видим, ако няма хора да ги пуснем. Не, дай да отидем да пием вода, да вземем скока, да пуснем стъпалата и да дойдем тук да направим скока. Тук ли? Нали долу? Да, знам, мама. Така, бъдче. Каска ми затронни се разпита в нулата. Мале, искам вече да карам Русе, бе. Нали? И мене ми са карал Русе. И ние направо, тук някъде е караме, бе. Вече няма. Ти добре ли си, бе? Той не иска да ходим до това място. Да, ще си. Не. Откопал там и вижката е фашира. Да, ама ние сме тука. Горе вече. Ти 100% е най-стръмният Русе. Не. Да. Ваша. Не, пускай ми програма е по-странно. А не развитие. То пак е бе. Той не е бетониран по-странно. Кой бе? Бетониран. Не знам на клон. Ево не го пускахме преди малко, ама не е бетониран. Така надолу бе. Не, според мен на училището е най-стръмно. Не е приоритет. Ти е по-стръмно от въобще на лава. Вие добре ли си? С каска ще се сложа буквално и така. Ще се качи да карам. Защото... Миналото лято? Виж много по-яко. Така ми останали ловотела, брат. Ти не си правим. Пак е забавно, ходим, караме. Направихме си бази. Това е една база, пак иска да е такова. Чета. На същия ден, в който тръгна, видяхме Брабус. Не Брабус, като Улус. Тук ли бе? Да, син. Бяхме на чумата и мина. От село? Да. Главният път на горе. Има такива на 27 велосма. Наш съм ви изпуснал. Видяхте и те, бе. Да бе. Не се видяхте, ама не бихте си. Ма 63 ли беше? 63 ли беше?
То берло е. Ако искаш да минем и там, тъкмо ще има порсянка. Не. Това е по-кратко, пък сме почти до нас. Кога е от тук? Дай от тук да видим как е пътя, бе. Разбите, ама е по-малък наклона. Кога е? Че, сложа... Мими, вие са това никога не ги читае. Що? Що са е така. Е така. Много са къси и са много голяма. Пак да ви кажа, това е училището на село. Тук сигурно ще няма бабенки. 100% какво означава това, ама 100% има, не 100% няма. Ясно ми дава тъжно този бе. То не е толкова струмно. Това е може би най-осветения бер в нашата какво? Най-осветения. Тук всяка една лампа свечи. Главният бер не е толкова светен. Ема, я гледам, той е толкова светен, я е колко доскива. Това е крайната цел. Хора, ще направим лека почивка и се връщаме. Айде, пичове. Хора, тръгваме, направихме една почивка, защото времето е много горещо и изключително. Да, ние изкачваме бери, за да направим хубав. Да ви е хубаво на вас. Да ви е хубаво на вас. Откъде ще се спускаме? Може би главния или може да слезем по кмета. Кмета ли? Да, ама там па има много дупки. Дай по главния. Главния, ама пътя към главния има много дупки. Както може видите, Данчо носи на едно ПВЧ, нали? Който е преносимия скок, за да направим един скок долу. И да видим как ще се получи. Да, обаче е много стръмничък. Здрасти. Здраве, копрак. Я да видим хидравликата. Вау! Ай никой! Отдолу идва кола. Ще изчака. Давайте. Добре. Бие съвсем леки спирачки. Ето, без хидравлична, само с живо. Абе не сега, брат,
става следващия път? Ще се брат много голфове, бе. Какво става, бе? Цяло село кара голфове, бе. Те пускам 2 спирачки. Тук пускам спирачките. Знам, че имам гидравлична, вече има и страх. Ще е малко да я ударя и тук. Да пуснем стълбички. Да вас. Задната ми да не е изпукана, бе. Тамам викам задната да не ми е изпукана, защото чувам вуу. Ко правите, бе? Капа. Капвата. Данчо, предната ти капа ще е по-малка, бе. Защото е по-удобно така. Като на мотокрос ти мотор. Ай, като този. Що? Добре, да му видя както си иска. Ти? Ох, мале, то сказка направо ми е дрепа душа, няма я взема. Сега ще се сложа. Сложа така. Къде ще го правим ти? Тук колелата. Аз ще го оставя тук да има видео. Не, аз ще си го... Да, бе. Кой има камък? Слагам каската. Данчо, слагай го тук пред моето. Оп. Ма един първо. Не. Аз драга ти мога скоча. Не бе, да сложим скока. Ти добре ли си вече? Не бе, то так му ще е добре бе. По принцип. Да бе, аз ти мога дръпна също с драга, ама. Ето е лесно. Скока там. Оп. Така. Надявам се по-добре да видите. Ох, мале. Имаш спомени. Доста спомени. Не можеш представя, че скока е това място, дете до края на филма. Не, то скока беше тук. Не бе. Не, там беше така. Ето са точно след решетката. И ти докъде летиш? до края на ти. Ти са 3 метра. Аз имам видео. Сега съм го пуснал,
Мога да последвате котето в YouTube. Тежко. Чакай, мръдни сопка. Не бе. Не бе, я го обърнете бе. Именно. Е така направиш се. Е така, да се дигне. То ти може да ще пора. А да, може. То ти колко? 20 кг сигурно ти? 60. Чакай бе. Дай, че аз нямам къде го фана. Ако се фаща? Тесно. Не замърсявайте природата. Не мисля. Какво? Къде не живее някой? Не. Не мисля. Брат. Как ще живее така някой бе? Не живее. Не живее. Живее с някакви си взема плохове и додрани. Той е с някакви деца по-стари от мен. Когато се много застаря живе. Само ако слушате той. Не, няма как. Не бе, защото на това се подпира пелечето. Да може да ни мърда и то назад е. Не бе, по-добре е така бе, виж. Е така, дай. Е така да е 50. Не, там нали ще се подходи, виж. Да, е така. Ама тук трябва да се изчисти. Тук трябва да се изчисти. Я са позима. О, ама не идея бе. Чакай малко, чакай малко. Как да толкова те идеца? Чакай. Скачаш на вируса, приземяваш. Вие удили сте? Не бе. Не, ти някъде скочи. Не ти бе. Не, той иска да се приземим. За приземяване, примерно, някъде е тук. Да, ама... Ако някой не Ако не успее. успееш, ма по-добре да е по-близко. По-добре изобщо да не е тук. Да не го слагаме. Какво ще е различно? Искате ли да скочим няколко пъти, да видим де ще се приземим? Снимай ако се прибие. Аз нали имам тук камера, ама... Аз нямам батерия. А вие гледайте. Колко? Данчо, на колко батерия си? На кое, на телефон? Да. Не са така? Ако си над 20, дай да снимам. Като скачам. 45. Ухей! Я го дай на кози да снимам. Аре бе. Ще се оставя там. Добре. Ще викам... Как го е? Данчо карера очилата. Моля, нямам търпение да го скоча. Те скоро плевяват ли там, ко правят? За каската. Ага. Трябва първо да го... Миналата година съм скача на него. Добре, все пак. Момчета! Ето и Кенчи, после ще го изхвърляме. А? Да. Коте, ти ли ще се скачаш? Данчо! Какво? Какво? Коте! Как е? Няма как той да ни... Той колко и да ни казва, ние няма как да разберем. На тебе дете чантата, бе, Данчо? Коте? Отиди и такова.
Добре, я ще скоча. Данчо, пази са! Те, скачам. Аха. То не е нищо особено. То е добре ти, бе. Не толкова. Викам, не толкова. Аз с малка скорост го минах, ама. Сега представяш ли си както беше с твоето колело, коце? Мале, то завъртя малък клип. А? Сколько аз го прескачах. Да. Те, ще скоча от клип. Да не скучая толкова много. Пък не е особено страшно. Ой, ще ме стресна. Викам, паднах си. Не, че пъйся, ще го скачам. Kot se čuliš? Male. Малена. Не ми хареса как го дропна. Затова, както виждате, пак. Мале, абе, брат, тук защо е толкова хлъзгаво, бе? Много е хлъзгаво. О, добре, той беше супер. Еми... Да. То не е много добре. И хора, това беше от днешния клип. Надявам се да ви хареса. И следвайте ме. Лайкнете видеото и ще има още такива забавни видеа. Бай-бай!